Здравейте! Здравейте и добре дошли! Много се радвам, че сте тук с мен и ви благодаря от сърце. Знам, че вечерите са време за семейството, за приятели, за телевизия, за много други неща, но вие избрахте да сте тук. И това ви прави различни и специални. Да, защото много хора са чули за този вебинар и въпреки всичко са избрали да направят нещо друго. Да отложат здравето си за някой друг път. Докато вие избрахте да сте тук тази вечер, да чуете нещо ново с отворено съзнание, готови да действате, и това наистина ви прави специални и аз ви благодаря. Казвам се Павлина Павлова, да ви се представя за тези, които не ме познават. И преди 13 години бях точно като, може би, много от вас. Бях объркана, изплашена и изморена. Спомням си деня, в който излезнах от лекарския кабинет с рецепта в ръка, с диагнозата преддиабет и почти без никакви насоки какво да правя от тук нататък, освен да пия лекарства. Не знаех нищо за инсулиновата резистентност и тогава си казах, край, аз цял живот ще пия лекарства. Започнах да търся какво трябва да правя, какво да направя, какво да ям и се оказах в някакъв омагьосан кръг, защото имаше разнопосочна информация, всичко изглеждаше толкова трудно, толкова неясно. Но аз тръгнах по един дълъг път, се оказа. Научих какво е това инсулинова резистентност. Ходих на различни курсове, експериментирах със себе си и така нататък, но успях да стигна, да стъпя на верния път. Промених храненето си, промених навиците в ежедневието, включително и двигателната си активност. Подкрепих се с натурални вещества и всъщност за 1 година успях да овладея инсулиновата резистентност без лекарства. И също така да сваля 18 кг. И това, с което най-много се гордея и смятам, че най-голямото ми постижение е, че вече 13 години живея в този баланс и аз задържам тези резултати. И това се превърна в моя мисия, този дълъг път. И днес аз съм инструктор по здравословно и профилактично хранене и помагам на хора, които са така объркани, на които им е трудно да се справят с метаболитни нарушения, инсулинова резистентност, преддиабет, диабет тип 2, като подкрепям тяхното лечение или техния избор да обърнат инсулиновата резистентност и да се справят с нарушенията без лекарства, само чрез промяна в навиците и храненето. И така, аз успях. Може би някои от вас ще си кажат, окей, аз толкова много правя, уча, чета, но не ми се получават нещата. И искам да ви кажа, че вината не е ваша. Ако се чувствате, че започваме да се чувстваме някакси изморени и сякаш счупени, когато не успяваме, но не, вината не е ваша. Проблемът е в системата, в пространството, но от всякъде идва разнопосочна и противоречива информация. Преди ни учиха не яш мазнини, сега кето диетата е на мода. Едни казват изключи напълно въглехидратите, други казват яш си въглехидрати. Трети казват яш 6 пъти на ден, други казват фаствай, гладувай, яш веднъж на ден. Има безкрайно много теории и модни диети. Минах го, знам го. Но вината не е ваша. Сигурно и вие сте опитвали. Кето диетата, най-модната диета, която изобилства от мазнини. И дългосрочно тази диета всъщност наврежда на организма, тъй като черния дроб и жлъчката са претоварени системно от толкова много мазнини. Между другото, скоро намерих един доклад на Американската кардиологична асоциация, която класира най-модните диети по степента на тяхната вредност за тялото и за организма.
И кето диетата е класирана като една от най-вредните диети за организма, ако се прилага дълго. В края на краищата, каквото и да приложим за овладяване на инсулиновата резистентност, ние трябва да може да прилагаме това с години, за да бъдат резултатите устойчиви. Така че кето диетата всъщност не е здравословен избор. Друго нещо, което със сигурност много от вас са опитвали, това е гладуване, фастване, може би и плодови режими. Какво се случва, когато гладуваме? Ако дълго време подлагаме организма на лишения, защото и плодуването е гладуване, всъщност той включва на икономичен режим. И когато рано или късно се върнем в нормалния начин на хранене, то организма започва да трупа мъзнини и да се запасява с двойна сила. Просто така е устроен. И какво се случва след всичко това? Когато пробваме различни диети и после се оказваме отново в първи клас, както се казва, натрупва се една умора, отчаяние, чувство за вина. Аз не ставам, аз няма да успея и така нататък. Кое е вярното? Какво да правя? Но искам да ви кажа, че не, вие не сте счупени. Просто методите, които са ви предлагани, които сте опитвали, те често не работят с вашето тяло, напротив, работят против него. И това, че вие вече сте тук е различния избор, защото вместо да се обвинявате, да търсите следващата чудо диета, вие избрахте тук да бъдете тук и аз ви обещавам, че ще научите наистина полезни, ефективни стъпки и всичко, което ще ви разкажа в този вебинар, ще работи за вашето тяло и ще ви подкрепи в вашите усилия. Останете с мен до края, защото на края на вебинара ще има специална изненада за всички, които са, но само в вебинара. Така, ако имате въпроси, ги запазете и в края ще отговорим на всеки един въпрос, просто за да не се разводнява вебинара. За кого е този вебинар? Преди да продължим напред, искам да уточня. Ако вие тепърва чувате за инсулинова резистентност и се чувствате объркани, може би съвсем скоро сте получили резултат от изследванията и сте объркани. И стоите и си мислите, добре, ама какво да правя от тук нататък? Или пък знаете какво е инсулинова резистентност, правите различни опити, диети, но нямате резултатите. Борите се с килограмите, апетита, с енергията си, яде ви се често сладко, след хранене ви наляга умора и буквално ви се затварят очите. И каквото и да правите, килограмите не помръдват. Значи тази тема е абсолютно за вас. И за всички, които искат промяна, но без крайности. Този вебинар е за хората, които вече не вярват в чудодиетите, в магическите решения, а искат практически работещи решения. Тоест този вебинар е за всички, които са уморени да живеят в объркване, вина и чувство, че се въртят в кръг. Ако се припознахте, значи сте на правилното място и днешната среща е точно за вас. Какво ще получите днес? Какво ще получите днес от нашата среща? Първо, ще ви споделя 4 много прости, но изключително важни тайни. Това не са сложни формули, нито диети с тежки ограничения, нито тежки тренировки. Това са малки практични стъпки, които могат да се приложат в ежедневието на всеки човек. Абсолютно на всеки, дори да сте много заети. Ще говорим за реални, приложими стъпки. Тоест, тук няма просто да чуете теория. Вие ще получите конкретика, какво да направите след хранене, кои избори ви помагат, кои ви саботират. Няма да говорим за глад, изтощителни диети, за лишения, които ви карат да мислите за храна по 24 часа в денонощието.
Точно обратното. Ще ви покажа как да намалите стреса около храната и да си върнете усещането, че вие управлявате ситуацията, а не храната и апетита да ви управляват. И трето, ще ви разкажа за едно цялостно практическо решение, което ви представяме заедно с Цветита Хербал. То е за хората, които искат цялостна подкрепа, отвътре на клетъчно ниво. Тайните, които ще получите, сами по себе си работят. И когато комбинираме правилните навици с подкрепата на натурални вещества, резултатите идват по-бързо и са устойчиви. А нашата цел е да имаме устойчиви резултати. Така че ви обещавам, че следващите минути няма да си тръгнете просто с някаква информация. Вие ще си тръгнете с ясен план какво да започнете да правите, дори още днес. Готови ли сте? И така. Започваме с тайна номер 1. Първата тайна е толкова проста, че повечето хора я подценяват. Това е 10-15 минутната разходка непосредствено след хранене. Сега някои от вас ще кажат, ама какви 10-15 минути, аз правя кардио по 1 час в фитнеса, на пътеката се качвам и пак не ми се получават нещата. Тук идеята е да го направите в точното време, т.е. след хранене, 10-15 минути. Когато се нахраните и станете от масата, да излезнете да се разходите, или да се качите на пътеката в къщи, ако имате, или да станете, да разтребите масата, да подредите миялната чиния, да пуснете прахосмокачка, да положите някакви усилия, движение, тогава мускулите започват директно да засмукват глюкозата, която се е освободила, която се е отделила в кръвта след хранене. Доказано е, че 10-15 минути след хранене, разходка, движение, може да намали кръвната захар с до 12%. Това е чудесна новина. Така че не оставите седнали на масата и още сега сещам, не си лягайте на дивана. Знам колко е любимо на колко хора, особено вечер. Вечеряте и си лягате на дивана. Сити, така поглаждате коремчето, съжалявам, но тази вечер ще ви вдигна от дивана. Ако имате инсулинова резистентност, ако искате да овладеете състоянието, не го правете. Нахранете се. След малко станете от масата, разходете се, ушетайте или изкачете стълби, или ако искате направете 10 клека, чудесно. Просто мускулите трябва да работят, за да започнат да изчерпват глюкозата. Глюкозата започва да се засмуква от мускулите дори без участието на инсулина. Тоест, дори без... Това се нарича инсулин независим транспорт на глюкоза. И това е едно от най-работещите решения. Знаете ли, друго ще ви кажа? Ако имате нужда, това много често се случва при хора с инсулинова резистентност, когато се нахраните и изпитвате нужда да изедете и още нещо сладичко, станете и се разходете след малко това. Изобщо тази нужда ще изчезне. Опитайте, наистина е вълшебен този ключ. И така, първата тайна е не стойте неподвижни след хранене. Сега ми е интересно какво бихте вие избрали. Дали да станете и да разтребите или ще обуете маратонките и ще излезнете навън. Може да споделите с нас в чата какво е по-близко до вашето ежедневие и вашето желание, разбира се. Така, ако имате въпроси, ги запазете и в
края на вебинара ще отговорим на всеки един въпрос. Преминаваме към тайна номер 2. Ключ номер 2. Въглехидратите не са враг. Въпросът е кои и как. Кои въглехидрати да консумирате и как да ги консумирате. Това е една от най-важните теми и тя изненадва много хора. Вероятно много от вас са чували и са опитвали да отстранят изцяло въглехидратите. Само че това не е здравословно хранене. Единственото научно, доказано и признато здравословно хранене е балансираното режимно противовъзпалително хранене, което съдържа протеини, полезни мазнини, фибри, бавни въглехидрати. Така че не изключвайте въглехидратите. Изключете от храненето си бързите въглехидрати. Захарните изделия, тестените изделия от бяло брашно, белия ориз, преработените храни, премахнете ги. Те носят само вреда на организма. Да го обобщя. Но не се отказвайте в никакъв случай от въглехидратите. Заменете тестените изделия с пълнозърнести изделия. Вместо бял хляб, яжте пълнозърнест хляб. Вместо обикновени спагети, яжте пълнозърнести спагети. Какви други полезни въглехидрати? Киноа, бобови растения, зеленчуците, плодове, както казахме, и пълнозърнестите храни, ядки, семена. Всичко това са изключително полезни храни, просто не ги изключвайте. Когато ядем тези бавни, сложни въглехидрати, глюкозата от тях се освобождава бавно. Не се получава пик на кръвната захар, след това да има пик на инсулина и ниска кръвна захар, както става, когато ядеме бързи въглехидрати. Ако сутринта изядете на закуска един круасан и изпиете едно сладко капучино, какво се случва? Кръвната захар скача рязко. Панкреасът е принуден да произведе много инсулин, за да може тази глюкоза да се прибере в клетките. И тогава след малко кръвната захар пада рязко. И вие сте гладни. След малко, след 1 час, 2 часа максимум, вие сте гладни. Докато ако закусите филийка пълнозърнест хляб с извара и едно яйце, например, вие ще сте сити 2, 3, някои хора и 4 часа и 5 часа. Защото кръвната захар глюкозата се освобождава бавно в кръвта. Няма пикове и няма резки спадове на кръвната захар. Това е разликата между бързите въглехидрати и бавните въглехидрати. Така че не се отказвайте от въглехидратите, просто яжте правилните въглехидрати. Сега, много хора ме питат, добре, ако имам повод и ми се прияде нещо сладичко или пък жените преди цикъл, окей, ще ви издам една тайна как може да си хапвате и захарни изделия. В никакъв случай не ви насърчавам да ядете захар. Но ако ще ядете десерт, нека да бъде десерт. Изяжте основното хранене, което, ако си е балансирано, правилно съдържа протеини, малко полезни мазнини, фибри, и след това си изяжте десерта. Така няма да се освободи рязко глюкоза в кръвта. Или пък, ако няма да ядете основно хранене, изяжте преди това една зелена салата, за да може да има фибри преди това постъпили в червата. Тогава глюкозата от сладкиша, който ще изядете, ще се освободи по-плавно и отново ще се предпазите от пикове на кръвната захар и инсулина. И така, много ми е интересно, някой от вас опитвал ли се да премахне напълно въглехидратите от храната? Може да напишете в чата. Аз си спомням времето, в което се опитах да ги махна и се чувствах ужасно. Никога не съм била по-изнервена, дори си загубих съня.
Важното е да се храним балансирано и правилно. Не е нужно и не е правилно да изключваме въглехидратите от храната. Така. Ако имате въпроси, ги запазете и в края ще отговорим на всеки един въпрос. Преминаваме към тайна номер 3. Това е една от най-предизвикателните теми, защото тук много хора ще се разпознаят. Тайна номер 3 е без похапване между храненията, което означава определяме си колко пъти ще ядем през деня. Определяме от 2 до 4 хранения на ден. Така е най-правилно. И между тези хранения не ядем и не пием нищо друго, освен вода, неподсладен билков чай и черно кафе. Всичко, което изядем между храненията, независимо дали, колко е полезно, независимо дали е плодче, сурова бомбонка, здравословна, ядки, без значение, всичко това е храна за организма. Капучиното е храна за организма. Защото в момента каквото и да хапнем, храносмилателната система е готова да действа. Панкреас е готов да произвежда инсулин. И всъщност какво се получава? Ако кажем, че се храним 4 пъти на ден, 3 основни и един снак, и помежду тях обаче си пинем капучино, изядем малко бомбонче, малко ядки, така, и накрая се получава 10 хранения на ден. И какво се случва? Панкреаса непрекъснато е принуден да произвежда инсулин, защото винаги в края на кращата целта на организма е да извади глюкозата от всяка храна и панкреаса произвежда инсулин, за да прибере глюкозата в клетките. И тогава и така, всъщност, клетките непрекъснато са като бомбардирани от този инсулин. И това е като някой да ви звъни на вратата 1, 2, 3, 4 пъти, 5 пъти. Ами ще отваряте и накрая ще престанете да отваряте, ще игнорирате. Точно по този начин клетките оглушават за инсулина и така се развива инсулиновата резистентност. Да не говорим какво се случва с панкреаса. Когато ядем по 5, 6, 10 пъти на ден освен това клетките вече са оглушали, панкреаса е принуден да произвежда все повече и все повече инсулин, за да може да се справи с тази кръвна захар. И той постепенно се изтощава. Бета клетките, които произвеждат инсулин, се изтощават. И ето го пътя към диабет тип 2. Действително, непрекъснатия достъп до храна е, може би, заедно с обездвижването, е може би причина номер 1 за развитие на инсулинова резистентност. Имах една клиентка, сега се сещам, която така беше свикнала, понеже се хранеше неправилно и когато човек се храни с бързи въглехидрати и безразборно, какво се случва? Кръвната захар непрекъснато е нагоре-надолу, то ти се чувстваш нестабилен, става ти лошо и човек непрекъснато има нужда нещо да похапва. И когато ние с нея определихме, че тя трябва да се храни 3 пъти на ден, понеже нямаше причина да се храни повече пъти, тя каза: Павлина, просто не знам как ще се справя. В чантата ми винаги има ядки, солетки, нещо трябва да хапна, защото мен ще ми стане лошо. И аз казвам, то няма никаква причина да ти става лошо, но носи си ги първата седмица, но когато помислиш, че ти е лошо, запитай се все пак дали не е някакъв навик, дали не си въобразяваш. И действително първата седмица тя и беше по-трудно. Но след това, следващите седмици, тя каза: аз просто не мога да повярвам, не съм същия човек. Случва ми се по 4-5 часа да не се сещам изобщо за храна и въобще не ми става лошо. Защо? Защото просто кръвната и захар е стабилна. Така че, когато се храним правилно, вече нещата са съвсем различни и апетита по съвсем друг начин, той вече не ни контролира.
Това е тайна номер 3. Без похапване между храненията. Сега искам да уточня, ако някой от вас е на терапия с инсулин, тук вече храненията трябва да са повече. Но говоря за хората, които не са на такава терапия. Храненето е от 2 до максимум 4 пъти на ден и между храненията само вода, неподсладен билков чай и черно кафе. Това е. Така. Припознахте ли се? Има ли хора от вас, които са свикнали да ядат много често и готови ли сте да се ограничите до 3-4 хранения на ден и да опитате да приложите тази тайна? Може да напишете "готов съм" в чата. Преминаваме към тайна номер 4. Подкрепа на клетъчно ниво. До тук говорихме за храненето и движението. Да, те са основата. Но понякога, въпреки всичките ни усилия, когато сме развили инсулинова резистентност, клетките остават глухи за инсулина. И тук идват на помощ някои натурални вещества, които подкрепят организма на клетъчно ниво. Сега ще ви разкажа за тях. Това е 4-та и също много важна тайна. Тези вещества не са магически решения, в никакъв случай няма магически решения, но те действително ще подкрепят усилията ни по пътя към овладяването на инсулиновата резистентност и по пътя и в борбата с килограмите. И така, ще ви разкажа набързо за тези вещества и по-късно ще ви разкажа как сме ги комбинирали в продуктите, които ще ви представя, продуктите на Цветита Хербал. Останете с мен, в края на вебинара ще има специална изненада за всички, които са в вебинара. Първото вещество, за което ще ви разкажа, е берберин. Естествения метформин, тъй като берберинът има много подобно действие с метформина. Метформина, предполагам сте запознати, е веществото, което най-често се съдържа в лекарствените препарати, които се изписват при висока кръвна захар. Берберина има много подобно действие, но берберина е естествено вещество. Берберина връща диалога между инсулина и клетките. Когато имаме инсулинова резистентност, инсулина звъни на вратата, но вратата не се отваря. Клетките са оглушали. Берберина с някои механизми връща реда. Клетката започва да чува инсулина и тя отваря вратата, за да може глюкозата да навлезне. Това намалява нивата на кръвната захар, разбира се, и намалява и натоварването върху панкреаса. Берберина помага и за липидния метаболизъм и той съдейства за редуциране на високите нива на лошия холестерол, този LDL, който много често се вижда висок в изследванията на хора с метаболитни нарушения. Може ли да си набавим естествения метформин, берберин от храната? Берберинът се извлича от няколко растения, като берберис, кисел трън и така нататък, така че той не може да бъде набавен от храната, затова се приема като добавка. Следващото вещество е алфа-липоева киселина. Алфа-липоевата киселина помага на клетките да усвояват глюкозата по-ефективно.
R-алфа-липоевата киселина е формата, която се усвоява най-добре от организма и именно тя е вложена и в продуктите на Цветита Хербал, които ще ви добавя. Какво прави алфа-липоевата киселина? На първо място тя е мощен антиоксидант. Когато имаме инсулинова резистентност, тялото много се нуждае от антиоксидантна защита, тъй като инсулиновата резистентност провокира възпаление. Инсулиновата резистентност не е просто висока кръвна захар. Тя разрушава нашия организъм, разрушава тъканите, заплашва нашето сърдечно-съдово здраве. Та алфа-липоевата киселина е антиоксидант, който съдейства организма да бъде по-защитен. Алфа-липоевата киселина също така съдейства, тя помага на инсулина да отключи по-ефективно, по-лесно вратата на клетката. Искам да го обясня асоциативно. Ако кажем, че инсулинът е ключът, който отключва вратата на клетката, за да може да влезне глюкозата и да намалее нивото на кръвната захар, то тази ключалка на клетката при инсулинова резистентност е малко раздясала. Алфа-липоевата киселина е като капка масло и много лесно ключалката се отключва, вратата се отваря и глюкозата влиза по-бързо в клетката, което означава по-стабилни нива на кръвната захар. И по-добра енергия в тялото и, разбира се, по-малък апетит за бързи въглехидрати. Също нещо много важно за алфа-липоевата киселина. Доказано е, изследвано научно и се препоръчва за алфа-липоевата киселина се препоръчва за облегчаване на състоянието при хора с диабетна невропатия. Така че алфа-липоевата киселина има много различни и важни свойства и ефекти за хората с инсулинова резистентност. Може ли да си набавим алфа-липоева киселина от храната? Тя се съдържа в малки количества в спанак, броколи, черен дроб, но всъщност концентрацията там е толкова ниска, че ако ни трябват терапевтични дози, няма как да си я набавим от храната, така че отново е добре да се приема като хранителна добавка. Следващото изключително важно вещество и за инсулинова резистентност, и за хормоналния баланс е инозитола. Витамин B8. На първо място искам да кажа, че ако имате синдром на поликистозните яйчници, инозитол е веществото, което ви трябва изключително много и ако не ви е изписан, знайте, че вие имате нужда от него. Инозитола усилва сигнала на инсулина към клетката. Ако кажем, че инсулина отключва вратата, алфа-липоевата киселина ще смаже ключалката и ще направи по-бързо отключването, то инозитола ще позволи вратата на клетката да се отвори щедро и глюкозата да влезне бързо и ефективно в клетката. Това стабилизира нивата на кръвната захар, разбира се, намалява апетита за бързи въглехидрати. Инозитола намалява риска от натрупване на мазнини в черния дроб, подобрява метаболизма на липидите, съдейства за намаляване на нивата на нормализиране нивата на холестерола. Също друго много важно свойство за инозитола е, че той доказано съдейства за облегчаване на състоянието при хора с тревожност и паникатаки и, както казах, изключително важен за жени с синдром на поликистозните яйчници.
Къде може да открием инозитол? В бобови растения, пълнозърнести храни, ядки, плодове, и въпреки това при състояние инсулинова резистентност или синдром на поликистозните яйчници, чрез храната няма как да се достигнат терапевтични дози. Така че храната не е достатъчна. Следващото вещество е цейлонска канела. Цейлонската канела, която осигурява стабилни нива на кръвната захар след хранене. Когато говорим за канела, искам първо да уточня нещо много важно. Може би много от вас го знаят, но трябва да го кажа. Канелата, която има навсякъде в магазините и в супермаркетите, тази ефтина канела, това е канела касия и тя всъщност съдържа много кумарин. Това вещество в големи дози, приемано дългосрочно, наврежда на черния дроб. Затова говорим за цейлонска канела. Тя не съдържа толкова кумарин и всъщност може да бъде приемана дългосрочно в по-големи дози. Канелата подпомага пряко функцията на самия инсулин. Даже в лабораторни условия е изследвано, че може да подсили ефекта му 20 пъти. Изключително силно вещество и ефективно. И по този начин канелата изключително добре съдейства за намаляване на апетита за сладко. Много хора усещат, че като включат цейлонска канела в ежедневието си, много бързо започва да намалява това желание, непреодолимо желание за сладко. Цейлонска канела, с цейлонска канела може да подправяте вашите десерти и ястия, но ако искате да достигнете терапевтични дози, всъщност не е практично толкова много канела да се използва, така че отново е добре да бъде използвана като хранителна добавка или в хранителна добавка. Следващото вещество е хромпиколинат. Това е минерал, който често остава в сянка. Хромпиколинат е формата, която изключително добре се усвоява от човешкото тяло и е стабилен във външна среда. Именно затова той се използва в хранителните добавки и точно хромпиколинат е вложен в продуктите на Цветита Хербал, които ще ви представя. Останете с мен до края, защото ще има изненади. Хромът отново подпомага действието на инсулина, подобрява неговото действие и помага инсулина да отключва по-бързо клетките и глюкозата да влиза на време. Така че кръвната захар остава по-стабилна. И точно по този начин той съдейства за намаляване на апетита за сладко. И резултатът е по-малко апетит за сладко и повече усещане за контрол. Къде има хром в храната? В пълнозърнести храни, броколи, месо, ядки, в бирата има също хром, но количествата са минимални и усвояването е ниско. Именно затова се използва хромпиколинат, който лесно се усвоява от организма и действа ефективно. Ако имате въпроси, и накрая ще отговорим на всички въпроси накрая на вебинара. И сега ще ви разкажа за последното вещество. И това са веществата, за които исках да ви разкажа. Последното вещество, простичкото вещество е ябълкови оцет, но едно изключително ефективно средство, макар толкова простичко и толкова лесно достъпно. Как работи ябълковия оцет? Той забавя усвояването на въглехидратите. Когато приемам ябълков оцет преди хранене, оцетната киселина забавя разграждането на въглехидратите и ние се засищаме по-бързо. Тоест, ябълковия оцет съдейства да не преяждаме.
Той ни помага да намалим порциите, което е изключително важно и особено когато се борим с килограмите. Дава чувство за ситост, помага да се засити апетита. Освен това, друго важно свойство на ябълковия оцет, че стимулира отделянето на стомашни сокове и ензими, така че подобрява храносмилането, защото много често инсулиновата резистентност е съпътствана и от подуване на корема и различни видове дискомфорт в червата, така че ябълковия оцет съдейства за по-доброто и усвояване на хранителните вещества. Изключително важно. Ябълковият оцет има и антибактериално действие, така че той е добър и за нашия имунитет и помага за по-добър баланс в червата. Ябълковият оцет идва от естествената ферментация на ябълки и това е единствения до тук изборен случай, който може да приемаме и като храна, и като добавка, защото ябълковият оцет съвсем спокойно може да се използва и в естествен вид. Как да приемате? Ако си имате истински ябълков оцет, една лъжичка в чаша хладка вода, половин час преди хранене. И така, това беше тайна номер 4. Това бяха веществата, които ни помагат на клетъчно ниво, които съдействат изключително добре да можем да се справим, да обърнем инсулиновата резистентност, защото те ни помагат да имаме по-стабилен апетит. Така че изключително ефективна и важна подкрепа по пътя към здравето. И така, това бяха 4 тайни. Както виждате, изключително прости, съвсем лесно приложими в ежедневието на всеки. Започнете да ги прилагате и вие ще усетите разликата. Не стойте, не лягайте след хранене, не сядайте след хранене, станете, раздвижете се. Разпределете храната за деня от 2 до 4 хранения на ден и между тях само вода, неподсладен билков чай. Не похапвайте нищо друго. Не се отказвайте от въглехидратите, премахнете бързите въглехидрати и хапвайте полезни, бавни въглехидрати. И сега искам да ви съобщя една добра новина относно тайна номер 4. Не е нужно да търсите и да купувате всички тези вещества и да се чудите в какви дози, кога, по кое време на деня да изпиете всичко това. Заедно с Цветита Herbal сега ще ви представя качествени продукти, които са цялостни решения, които обединяват тези вещества в правилните комбинации и дози. И вие няма да приемате купища таблетки. Комбинирани веществата действат в синергия, усвояват се лесно и на практика улесняват целия процес. И разбира се, ви съдействат да свалите килограми. Искате ли да чуете повече за тези продукти? Ако сте готови, ако имате желание, напишете вашите да в чата. Ще изчакам вашите отговори, ако имате въпроси, запишете ги и в края ще отговорим на всички въпроси. Благодаря на всички, които останахте с мен до края и ви благодаря за вашите да. Много се радвам, че искате да чуете това, което ще ви представим заедно с Цветита Herbal. Искам да уточня, тук няма магически решения, но има практически работещи
лесно приложими стъпки, както в целия вебинар. Затова ще ви представя 3 продукта, които работят заедно и по-отделно. Те ви съдействат да излезнете от омагьосания кръг на пикове и спадове в нивата на кръвния захар. Омагьосания кръг на непрекъснатия апетит за сладко, непрекъснатия глад. И ще ви помогнат да овладеете инсулиновата резистентност, разбира се, прилагайки още други крачки, всичко за което говорихме, прилагайки повече внимание към храната, правилно хранене, движение, и тези продукти ще ви съдействат на клетъчно ниво. Те ще ви подкрепят изключително добре, за да може да се справите и с наднорменото тегло. Първият продукт, който искам да ви представя, е G-Spike Stop. Този продукт ще ви даде мощна подкрепа на клетъчно ниво. Той действа в основата на проблема, на ниво клетъчна чувствителност към инсулина. Защото инсулиновата резистентност не е просто висока кръвна захар. Тя е това, че клетките спират да чуват инсулина. И така нашата енергия спада и трупаме килограми, защото организма се запасява с мазнини. Затова в G-Spike Stop са комбинирани 3 мощни и внимателно подбрани активни качествени съставки в оптимални дози. G-Spike Stop съдържа берберин, естествения метформин, който подобрява чувствителността на клетките към инсулина по натурален начин. И това е подкрепено с научни изследвания. Той помага на глюкозата по-ефективно да се превърне в енергия, а не да се трупа като мазнини. Второто мощно вещество, което се съдържа в G-Spike Stop, е алфа-липоева киселина. Т.е. усвояемата форма R-алфа-липоева киселина, която е универсален антиоксидант, подобрява транспорта на глюкозата и подобрява производството на енергия от глюкозата, което за хората с инсулинова резистентност е от изключително важно значение. И което е много важно, алфа-липоевата киселина намалява оксидативния стрес. Ключов фактор в инсулиновата резистентност, която буквално разрушава организма. Алфа-липоевата киселина помага на хората с диабет и диабетна невропатия. И третото важно вещество, което е вложено в G-Spike Stop, е инозитол, който помага за по-доброто предаване на съобщението от инсулина към клетката. Инозитола също понижава тревожността, помага за по-дълбок сън и е незаменим за жените с синдром на поликистозните яйчници. G-Spike Stop е формулиран така, че съставките му да работят синергично. Имаме оптимални дози от 3 вещества. И G-Spike Stop реално подкрепя клетъчната чувствителност към инсулина. Съдейства, ето ги хапченцата, G-Spike Stop съдейства да излезнем от омагьосания кръг на пикове и спадове в нивата на кръвната захар, което означава, че прави апетита по-стабилен, намалява апетита за бързи въглехидрати. И това ни дава сила, за да можем да се справим. G-Spike Stop ще ви даде сила, за да може, той ще подкрепи вашите усилия и по пътя към намаляване на наднорменото тегло. Как се приема G-Spike Stop? По една таблетка 1 или 2 пъти дневно преди хранене. Аз ви ги показах преди малко всъщност. Приети с вода. Как ще усетите G-Spike Stop? Ще престане да ви се приспива след хранене, което е много характерно при хората с инсулинова резистентност, че ще чувствате повече енергия, ще започне да намалява неконтролируемия, непрекъснатия апетит и също апетита за сладко.
И също, знаете, както ви казах, тук се съдържа и алфа-липоева киселина, което означава, че G-Spike Stop ще ви действа и като антиоксидант. Следващата добавка, която ви представяме с Цветита Хербал, е Апетит Баланс. Това е продуктът, директно създаден да контролира апетита и желанието за сладко. Апетит Баланс ще ви донесе спокойствие, защото няма да го има онзи неконтролируем, често изнервящ апетит за сладко. Минах през това. И тук в Апетит Баланс Цветита Хербал са заложили на 2 натурални съставки с доказано действие. Цейлонската истинска качествена канела, която подпомага стабилните нива на кръвната захар след хранене. Канелата съдържа биоактивни съединения, които имитират действието на инсулина и така усилват многократно неговото действие. И следващото вещество, което е в Апетит Баланс, е хромпиколинат, който отново подсилва ефекта на инсулина върху клетъчния рецептор, подобрява транспорта на глюкозата и подобрява производство на енергия от глюкозата. И най-важното, намалява апетита за сладко и резките такива сигнали, изведнъж се сещам, че трябва да изям нещо сладко. Именно те саботират често усилията ни. И така, ето го Апетит Баланс, ето ги хапченцата. Апетит Баланс е създаден за всички, които казват: аз не мога да устоя на сладкото, имам неконтролируем апетит за сладко. Апетит Баланс ще ви помогне и ще ви върне контрола. Вече няма да ви контролира апетита за сладко, но вие ще контролирате ситуацията. Приема се по една таблетка веднъж на ден след хранене. Това е препоръката на производителя. Тук искам да подчертая заради канелата, че Апетит Баланс не е подходящ, ако сте бременна. Това исках да го уточня. И така, следващия продукт, третия продукт, който ви представяме с Цветита Хербал, е Апетит Стоп. Това е нашият най-вкусен продукт. Разтворими таблетки с ябълков оцет, подсладени с стевия. Ябълковият оцет забавя разграждането на въглехидратите в червата, което помага да усетим по-бързо ситост и да намалим порциите. Изключително важно, ако искаме да намалим килограмите, най-важно е да започнем да ядем по-малко. Формулата е направена така, че много лесно да я приемате. Разтваряте една таблетка в чаша вода. Аз пуснах таблетката вече. Първото нещо, което ми направи впечатление, когато за първи път опитах Апетит Стоп, беше колко вкусна напитка се получава, и веднага се сетих за хората, които са пристрастени към безалкохолни напитки. Това често ми случва да го чувам от моите клиенти: много обичам кола, мога ли да замена с кола Zero? Не, няма нужда. Заменете с Апетит Стоп, защото ябълкови оцет ще съдейства за понижаване нивата на кръвната захар, ще помогне да се засищате по-бързо, ще подобри храносмилането. Освен това, така приет ябълкови оцет въобще не се усеща неговия остър вкус, по-щадяща към стомаха. Освен това, ако си разтворите Апетит Стоп в газирана вода, ще получите уникално вкусна газирана напитка. Така че Апетит Стоп е за всеки. Нямам търпение, ще си пина, защото знам колко е вкусно. Нещо като ягодово-малинов вкус. Апетит Стоп е за всеки, който иска да намали порциите, да държи апетита под контрол, да спре да преяжда.
и за всеки, който иска да има здравословна и освежаваща напитка без захар. Как се приема? 2 таблетки разтваряте във вода преди хранене. Може в газирана вода, в обикновена вода, може като чай в топла вода, както искате. Съветвам ви да го приемате преди храненето, когато сте склонни да прияждате най-много. Например, много хора, на които съм го препоръчала, мои клиенти, го приемат преди вечеря, за да не преяждат на вечеря. И така, Апетит Стоп е вкусният помощник, който подкрепя ситостта, храносмилането и по-спокойния и контрола на кръвната захар. Това са 3 натурални, наистина така мощни продукти, смея да твърдя, които ще подпомогнат вашите усилия. Защо 3 продукта заедно? Защото инсулиновата резистентност не е само едно нещо. Това е комбинация от проблеми. Клетки, които не чуват инсулина, панкреас, който изнемогва и постепенно се изтощава, чести пикове на кръвната захар, постоянен апетит и желание за сладко, преяждане, лошо храносмилане, подуване, липса на енергия, наднормено тегло, тъкани, които се увреждат, заплаха за сърдечно-съдовото здраве. Всичко това е инсулиновата резистентност. Затова 3 продукта G-Spike Stop, Апетит Баланс, Апетит Стоп таргетират различни части от този пъзъл. G-Spike Stop за дълбока клетъчна подкрепа и с антиоксидантно действие. Апетит Баланс за контрол на апетита и желанието за сладко. Апетит Стоп за контрол на порциите и свежа полезна напитка без захар. Тези 3 продукта не заместват храненето и движението, но те улесняват процеса много. Дават на тялото ви нужната помощ да се справи с нарушенията и да се върне към естествения си ритъм, а вие да се почувствате по-добре. На всички въпроси ще отговорим в края на вебинара. Стигнахме до изненадата. За всички вас, които сте тук на този вебинар и останахте с мен тук до края, заедно с Цветита Хербал имаме специална оферта за вас. Подготвили сме пакет с 3 продукта G-Spike Stop, Апетит Баланс и Апетит Стоп. И само тук в този вебинар може да ги получите на една много специална цена. Защото вие сте специални хора, които не отлагат грижата за себе си. Това не е просто отстъпка, това е шанс да започнете промяната си още днес. Без да отлагате и без да се колебаете. Тази оферта е създадена точно за това. Да ви даде старт, който е едновременно лесен и напълно достъпен. Искаме да ви подкрепим във вашата борба с липсата на енергия, вашата борба с липсата на мотивация, с килограмите. Много, много добре разбирам всичко, през което преминавате, защото аз минах през това. Правиш нещо и не се получава, защото мозъкът те предава. Апетита те спъва и се отчаиваш. Затова тази оферта е за всички, които искат да излезнат от този омагьосан кръг и да поемете контрола в свои ръце. След малко ще получите офертата тук в чата. Знам, че нямате търпение. Ще отговорим на всички въпроси. Цветита Хербал тук да отговорят на всички ваши въпроси, за да може спокойно да
да сте спокойни, напълно спокойни в избора си, възползвайте се. Тази оферта е създадена точно за това. Да ви даде старт и да ви бъде достъпно. Видяхте тайните, за които говорихме. Те са изключително прости и всеки от вас може да ги приложи, колкото и да сте заети. Тази оферта е също за това, за да може всеки да си го позволи и да приложи и стъпка номер 4, без напрежение и съвсем спокойно да може да приемате тези вещества, комбинирани по този начин в добавките на Цветита Хербал. Тези добавки наистина ще ви дадат спокойствие и ще ви подкрепят. Несравнимо е да имате подкрепата, нали, такава подкрепа, защото защото те ще ви върнат контрола. Когато апетита не ни контролира, ние сме силни, ние имаме мотивация. Така че възползвайте се. Стига на празни усилия. Благодаря ви, че слушахте. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Сигурна съм, че този вебинар ви е много полезен, особено ако приложите стъпките. Възползвайте се от уникалната оферта, която ви даваме само в рамките на този вебинар. Задайте вашите въпроси и ще ви помогнем да направите първата крачка към по-добро здраве. Помнете, че промяната не е магия. Тя е малки ежедневни стъпки в правилната посока и подкрепа на клетъчно ниво. От мен лека и приятна вечер и ви желая успех!